Клипче ви правя. Добре. Така. Аз обичам много синки. Така танцувай, тате. Сега да намерим и шапка. Аз ли, тате? Я шапка ще взема. На малкия халф. Аз познавам. Тати, аз. Тати, аз може. Така да си като него с шапката. Тати, аз искам така. така. Нищо само малко той. Малко той Хеви метал. Хеви метал. Тати, ти прави сега синка ми. Не, клипче ви правя. Така, танцувайте. Какво са синка? Танцувайте двамата. Какво прави, че ти роби с главата? Я покажи, Алекс. Така, да. Айде, Алекс, давай. Айде, ти давай. Много хубаво танцува, Алекс. Елена. Хайде, снимай. Аз ти изправим клипче. Лема боболецка. Аз не получих. Дай ми видео разни негови движения, много интересни. Айде, давай. Развикай се, танцувай. Давай. Само ни очила му трябва, ти е точно като халф. Тати, аз искам ни чула. Ама моите чула на силната ръга. Очните чула. И аз искам моите чула. И аз искам. Аз искам моите чула. Да ми включи още измисля. Вижте си малко. Моите чула. Така, и аз сега Чичо ти роби. Ало, ето да. Ето, като Чичо роби.